море с Ради и с мама. До сега играхме и волейбол. Станаха готини кадри с дрона, които вече сте видяли. Тук е доста уединено, тихо местенце. Като цяло има още, може би, 5 човека на целия плаж. И там е един човек по патладжан. Има един човек с жена си. Двама да са голи и установихме, че може би този плаж е като нудистки. Само, че ние все пак решихме да дойдем тук. Слизането беше много екстремно. После ще ви покажа изкачването, защото се държахме за едно въже като сървайвър, докато слезам до този плаж, но пък е много спокойно. Сравнително чиста вода и готина плажна ивица. Ето е и формата на хубава светлина. Все още има преса. С по-малко тен. Ще ви кажа по-късно защо. Сега ще ви покажа пътя, от който слязохме до този плаж. Така, през ето тези хръсталаци тук минахме. Но сега ще видите по-стръмното. Тя даже мама, ето там горе вече се скачва. И ето го и най-стръмното. Слязохме след това въженце, зелено, което виждате. И сега изкачването ще трябва да стане по същия начин. Само че ще оставя камерата, защото не е стърма. Сега се прибираме, защото трябва да се свършат някои задачи и да се хапва закуска. Вече обяд. Прибрахме се в Бургас, в апартамента, в който сме останали през последните дни. И сега ще ви покажа как изглежда. Това е кухничката и тук имаме един готин хол. Здрасти, Ради! С много удобен диван. Аз приготвям закуска. Така да е, първо хранене. Закуска е много грубо казано. Това е за Ради и за мен сега си приготвям. Преди да се приберем, минахме да вземем наградите за победителите от Birthday Giveaway, който направихме в профил на Genesis. Много интересни подаръци. Това са JBL безжични слушалки, това е фитнес гривна на Honor Band 6 и ето това е, честно казано, може би любимото ми. Това е фотоапарат за моментни снимки. Снимаш и ти изкарва снимката на момента. Ето така. Като това, което сега научихме е, че всъщност трябва да се взимат към него ленти, които да се зареждат към апарата и съответно да може да ти изкарва на момента снимките. Вече се получи доста готин giveaway. Наградите са много различни и за първи път правим подобен giveaway, в който подаряваме повече неща и отвъд ваучери за уебсайта. Два часа и 17 минути. Първо хранене за деня. Опа! Последните дни общо взето е така. Даже почти цяло лято. Да. И ден много късно. И преди няколко ден искаше да гледа какво беше The Kissing Booth. Бутка за целувки, да. И с този зор ме накара да си платим за Netflix, за да го гледа. Аз в принцип не исках нарочно, защото знам, че като си платим за Netflix, там има готини сериали, пък аз като почнах да гледам сериали. Там има и филми, и сериали, много яки неща. Да. Е, платихме си, гледахме кого и аз вчера се изкуших да си пусна един сериал и да ми хареса. Добре, може ли нещо друго да гледаме? Не. Outer Banks. Ей това. Outer Banks. Как се чете? Да. Outer Banks. Outer Banks. Да. И се разказва как се случват някакви бедствия. Глупости, нищо не си. Не е ли така? Бащата на главния актьор се е загубил в морето и той сега май ще търси някакво съкровище. Еми... Сега с кафето ще изям едно бананче и ще му сложа от ето това масло от кашу с шоколад и банан.
комбинацията е брутална, само че естествено ще си притегля какво количество ще изям. Мисля около 15-20 грама да сложа. За пръв път поръчваме това масло, като то от новата ни парадка от Jim Beam. Също така сме си взели масло от Шанка Стък, аз мисля, че съм ви го показвала и друг път. Като за още по-голям асортимент от масла, може да посетите уебсайта на Jim Beam. Линк има долу в описанието, както и нашият семейен код за отстъпка Кузманови 5. Това масло ми е по-голям фаворит от Шанфа Стъка. Може би защото има вкус на банан вътре и когато се сложи върху банан става още по-вкусно. Сега, след като хапна и спия кафето, влизам да се къпя и да се оправям, защото след около 2 часа съм на маникюр. И не искам да закъснявам, така че ще се видим след малко. Изкъпах се, поуправих се и съм готова да тръгвам, за да не закъснея, защото след 20 минути ми е часа. Аз искам да походя пеша, ще ходя на маникюр в мола, но преди това исках да си поговорим малко и покажа един подранил подарък за рожденият ми ден от моите родители, брат ми и неговата приятелка. Това са слънчеви очила. Само искам да покажа какъв готин кълъв има, всъщност ще запиша отделен кадър. Кожен кълъв с вътре кърпичка и очилата. Искам да вметна, че никога съм нямала качествени слънчеви очила, защото никога не съм си харесвала. Просто аз съм от този тип хора, които много трудно си харесват слънчеви очила. За всички други аксесуари не съм така и за дрехи не съм така. Обикновено взимам много бързо решение, обаче за слънчеви очила съм просто... А тези очила съм на марката Max Mara. Да го изговарям правилно. Като цяло, когато си ги избирах, защото аз обикарах с мама и когато си ги избирах, не гледах марката. Имаше едни други на Guess, които бяха в подобна форма и които също ми харесаха, обаче тези и също и на Сваровски си харесаха едни много интересни с камъчета отстрани, но може би тези са по-класически и реших да заложа на тях. Сега ще ги сложа. Може да напишете в коментарите дали ми отиват. Но, няма да се обидя, честно казвам. Аз се харесах. Гледам се там, защото има огледало. Ето. Истинска мацка. Много си ги харесах и просто съм много благодарна за този подарък, който ми направиха. Подранил, защото след 4 дни, 3 дни вече почти, имам рожден ден. До утре с Ради заминаваме за Варна и да мога там също да ги използвам. Ще прекараме рожден ден във Варна в един хотел. Но ще запишем влог от там в семейният ни YouTube канал. Радостини Ива Кузманови, тези от вас, които не са се абонирали за него, може да го направите. Линк към него ще има долу в описанието. Ако ви е интересно какво правим двамата заедно като семейство, споделяме дейли влогове, влогове от нашите почивки, също така говорим на различни теми, така че ако тези неща са ви интересни, може да ни последвате. Също така сватбеното ни видео е качено там и влоговете от Медения ни месец от Малдивите също са там. Те всъщност още се качват, защото са 3 влога. Мисля, че два са качени, когато този клип го гледате. Нещо, което исках да ви разкажа още на плажа, обаче почти нищо не се чуваше, защото имаше немалко вълни и създаваха шум. Исках да поговорим за това как това лято за мен и Радостин беше малко по-необичайно, защото и двамата боледувахме, имахме по-здравословни проблеми. Като всичко започна с разрязването на пръста след Малдивите на Ради в по-късен етап, когато това нещо започна да прави проблеми. Мисля, че Ради беше разказал в едно видео и в Instagram сторита, че ходеше до болници, направиха му мини операция на пръста, взимаше антибиотик и така нататък. И това нещо продължи може би около един месец през юли. След това началото на август, когато ние дойдохме тук в Бургас, от 4 август сме в Бургас, днес е 25 август, така че общо взето целия август сме в Бургас. От 4 аз се разболях, беше като някакъв, не знам, летен вирус ли да го нарека, не е COVID, защото първо започна с болка в гърлото, след това имах температура за няколко дни и отидох на личен лекар, съответно той ми изписа антибиотик. И някакви хапчета за гърло, вече не си спомням, беше началото на месеца. Приемах всички тези лекарства, които личният лекар ми изписа, обаче оправих се, след което
преди около седмица започнах отново да имам болки в гърлото. Не взех някакви мерки, защото даже помислих, че вече се филмирам, нали, че имам болки в гърлото. Обаче мина един ден, минаха два дни, продължаваше да ме болеше и на третия ден, когато се събудих, буквално, когато преглъщах, просто толкова ми беше трудно, че едва ми се случва. Не знам, на повече от вас може би се е случвало, но до такава степен на мен никога не ми се беше случвало. Направо ставам и не мога пия вода, направо ми е трудно да преглъщам, като топка имах на гърлото. И вече казах на Ростин, трябва да се предприемат някакви мерки, защото очевидно даже е по-зле, отколкото беше в началото. Просто сега нямам температура, нали? Обаче гърлото ми е много зле. Това, което стана, е, че тук започна да ми се подува лимфен възел. Ние дълго време се чуихме дали е лимфен възел, дали е сливицата. Просто не можехме да разберем. Не съм ходила отново при личния лекар. Започна да ми се надува лимфен възел ето в тази част. Той в момента е спаднал, но все още е подут. След което ние се консултирахме с майката на Ростин, тъй като тя е медицинско лице. Тя се консултира с друг лекар, който всъщност ни предписа, ни е предписал да вземем един друг антибиотик. И се оказа, че този, който в началото съм пила, предписан от личния ми лекар, не е бил правилният антибиотик. Защото този лекар, с който майката на Ради се консултирала, казала, не е бил много подходящ за симптомите, които тя е имала. Започнах да го взимам, даже в момента все още го взимам, остава ми само едно хапче, което утре ще изпия, заедно с пробиотик и други витамини. И се чувствам много по-добре. Веднага за един ден започна да ми спада тази подутина тук. Започна да намалява болката в гърлото, когато преглъщам. То беше много странно, защото преглъщам и самата болка не слиза тук надолу, а ми удря точно тук в надутия лимфен възел и беше просто отвратително. Не ми се ядеше, защото когато преглъщам ме боли, не ми се пиеше вода, дехидратирах се. Дълно, когато пия антибиотика и едно противовъзпалително, супер много ми се преспиваше. Даже пуснах стори в Инстаграм, в което написах, че просто тези дни много ми се доспива. Обаче не уточних от какво е и защо е. И само толкова много съобщения. Значи си бременна. Да не си бременна. Сигурно си бременна. Трябваше просто да уточня за какво е и защо не се замислих, че може, нали, хората да си помислят това. Да си помислите това. Нещо много нетипично за нас, защото ние, слава Богу, вече сме много, много по-добре, но по принцип рядко боледуваме, особено летата. Аз не си спомням, откакто сме заедно и преди да сме заедно, да аз лично да съм боледувала през лятото. И дори да съм боледувала, било за 2-3 дни нещо да настина и след това да се възстановя, но толкова дълго време просто ни държи, не е било. Това беше малко кофти, защото от 4 август сме тук и поради моето боледуване и някои други, нали, здравословни неща, просто отидохме на плаж. От 4 до сега сме ходили около 3-4 пъти на плаж, което е много тъпо, защото стоиш на морето и не ходиш на морето. Но сега за рождения ми ден сме се резервирали в един хотел в Златни пясъци, 5 нощувки, нямам търпение, защото искам там наистина да си починем, като за край на лятото. Аз тръгвам, защото имам 15 минути от часа и не знам дали ще успея да стигна, а искам да вървя. Така че тръгвам, отивам на маникюр. Между другото, само да ви кажа, че пуснах стори в Инстаграм, за да попитам кои ногти ви харесват най-много. 1, 2 или 3. И най-много отговори има за 3. Като на мен 3 не ми харесва чак толкова. Обаче мисля да комбинирам, нали, от тези модела да получим едно. Ще ви покажа какво се е получило, крайна сметка. Това са ми ногтите за рождения ден, които ще бъдат. Най-накрая се прибрах и даже хапвам, защото много огладнях. Честно казвам, съм на първото хапване, което ви показах по-рано. Доволна съм от маникюра. Горе-долу, както ви го показах, получи се готин бърде и маникюр. Нещо, което си купих докато бягах в мола, след тези телесни затворени топчета. От доста време си търсих малко по-високи и затворени, защото стават и за зимата с всякакъв вид рокли и си отиват с всичко общо взето. И да си поръчам вечеря, защото стана доста късно, трябва да оправям багаж и да си легна по-навреме. Тук имаме една салатка с крехко пирешко филенце, картофено пюре,
това е пюре от броколи, надявам се да е вкусно, и един чеснов сос. Няколко часа по-късно хапнахме, загледахме се в един филм с Ради, който аз пуснах, и потвърждавам от по-рано твърдението на Ради, че не е добре да имаме абонамент към Netflix или просто да имаме достъп до такива хубави филми, защото наистина се увличаме да гледаме филми и сериали, което афектира върху работата ни. Така че спираме за сега, а и утре тръгваме. Приключвам този влог до тук. Благодаря ви за гледането. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ако е така, може да цъкнете палец нагоре. Радвам се, че си поговорихме малко повече в това видео. И ще се видим съвсем скоро в следващото видео. В този канал, в семейният канал или пък в канала на Ради. Така че може да последвате и трите канала с камбанка, ако все още не сте.